Как бихте могли да регулирате емоционалното си състояние и нервната си система, когато не се чувствате добре? Два важни момента. Ако се чувствате притеснени или сте тревожни, започнете да движите тялото си. Излезте, разходете се, тичайте, спортувайте, направете нещо, за което тялото ви след това ще ви благодари, за да изкарате стреса от себе си. Ако обаче сте в паника, получавате паник атаки и тревожността е минала нормалните граници, тогава успокойте тялото си. Започнете да правите нещо за ума си. Четете книга, разведрявайте се, медитирайте, почивайте си, но в нито един от двата случая не се пресилвайте и насилвайте да правите нещо, което не усещате. Важно е да се регулирате и да бъдете в баланс, а не да вървите в крайности. Вярвайте в себе си, всичко ще бъде наред.